Госта в момента е практикуващ лекар ендокринолог, доктор Добре. Маламов. Една опаковка от моя продукт. Ако обичаш да направиш един бърз анализ. Големи дози цитрулин и аргинин. Ти си наблегнал на креатинов комплекс. Това е отлично. Наблегнал си на теобромина, което също много добре действа и на нервната система за концентрация, цитрулин и аргинин за напомпване. И скритото звено D-рибозата, което е от съществен момент и страшно много работи. Бета-аланина за по-голяма продуктивност и обем на издържливостта в залата. Наблегнал си, виждам, че и на нещо, което аз съм голям фен, е бетин анхидрита или TMG-то, което също повишава IGF-1 и намаля млечната киселина. Това е невероятно допълнение. Имаш магнезий, калций, калий, перфектен. На ренгин също си служил. Между другото, на ренгина, което от цитрусите се отделя, повишава и свободния тестостерон. И не случайно в вертикалната диета и Стан Ефердинг препоръчва портокал или мандарини. Ласаби екстракта, между другото, ласаби екстракта в много от антиейджинг добавките по механизъм да повиши и над молекулата, също го използва, така че отличен избор. Екстракт от зелен чай, като екстракт от зелен чай, едно, че действа положително, да кажем, и на тестостерона, на обмяната, на редукцията на мазнини, както и на предпазването от сърдечно-съдови и когнитивните функции. И вече си служи и шизандрата, което пак е нещо иновативно и работещо. Брал е в страшен продукт и със сигурност ще го ползвам в ежедневието. Супер.